Здравейте, приятели! С гордост мога да заявя, че от днес официално аз и моята съпруга сме част от голямото семейство на Aquasource. Защо Aquasource? Нека да почнем малко по-отдалече преди Aquasource. Всички знаят, тези, които имат деца особено, че когато дойде зимния период, се започват настинки, грипове, пневмонии, какви ли глупости още не. По същия начин стои този въпрос и при нас. Като дойде зимата, зимния период, започваме да се разболяваме. Всеки, който знае за Aquasource и който е ползвал продукция на Aquasource, знае, че те работят. И по този начин успява да преодолее зимния период с разните му заболявания. Така и ние решихме да се доверим на Aquasource, защото специално с най-малкото ни дете, малката ни дъщеричка, има проблеми с ушите. Това е по думите на докторите тук в Белгия. И всяка зима пропускаме по една седмица училище, а пък знаете, тези, които са в Белгия и имат децата им същите проблеми, знаят за какво става въпрос. Температурата експлодира, стига до 40, дори надхвърля някой път и 40 градуса. И детето е буквално смазано от температурата, болките в ушите са силни и се налага да ходим по доктори. А знаете, в Белгия малко е трудно, не можеш днес се оплаква детето от болки, примерно, и веднага да го закараш на доктор, не става. Трябва да взимаш час и този час може да е след седмица. До тогава работиш с това, което имаш у дома. Нали, говоря за спъкване на температура и така. И по принцип и аз и съпругата ми бяхме много скептично настроени към такива продукти, защото пробвали сме какво ли не. И или е помагало малко, или изобщо не е помагало. Наши приятели, които ползват Aquasource за тях и за децата си, ни насочиха към тези продукти и доскоро бяхме скептично настроени, в интерес на истината. Не вярвахме. Не вярвахме на всичко това. И така, доскоро. Доскоро, допреди няма и месец, дойде, разбира се, зимния период и почнахме първо с стомашен вирус. Дадохме на малката и дадохме коластра и течно злато. На следващия ден, значи повярвайте ми, това за 4 години и половина, за първи път се случва, тя на следващия ден спа до 11:20 на обяд. Буквално здравословен сън. Тя никога не е спала за 4 години и половина толкова много. Коремният вирус мина много бързо, буквално за една вечер. Обаче, разбира се, обади се ухото. Каза, че я боли ухо. Съответно, съпругата ми реши да пробва. Сложи в двете уши по 2 капки от продукт на Aquasource. И така 2 дена. На третия бяхме на доктор. Доктора я прегледа и каза, че няма абсолютно никакъв проблем с ушите. Те са толкова здрави, колкото са били примерно през лятото. А тя по принцип проблем има зимно време само. И така решихме да пробваме и ние някои от продукти. Съпругата ми пробва 2 продукта, аз пробвах един продукт, който наистина той пък е за енергия. Казва се зелена енергия на Aquasource. Буквално първия ден, когато го започнах,
до обяд бях вземал 4 капсули. Обикновено като съм на работа, до около 5:30-6 часа нямам повече сили, а трябва да изкарам до 8-8:30. И когато се приберем от работа, съм разглобен, едва слизам от колата от болка. А тогава, когато вземах 4 капсули от зелената енергия, отидохме на работа с съпругата ми, работихме си, прибрахме се и поне до 10 часа все още имах сили да работя, ако имаше работа. И така до ден днешен продължавам да си вземам тази зелена енергия и се чувствам много добре. Защо ви казвам всичко това? Защото Aquasource работи. И пак казвам, ние бяхме много скептично настроени, защото сме пробвали най-различни продукти на най-различни компании. Някои работят до някъде, някои изобщо не работят. Да не казвам, че може би и не навреждат, което няма да ме очуди. Но когато за първи път почнахме да приемаме продукти на Aquasource, аз даже на майтап го казвам на съпругата ми, вълшебни капсули, вълшебни продукти. И може би тези продукти наистина правят някакво вълшебство. Но съм сигурен, не на 100, а на 1000%, че тези продукти работят. Работят за нашето здраве. Хората, които използват продукти на Aquasource, знаят точно за какво говоря. Тези, които не използват продукти на Aquasource, няма как да го разберат, докато не пробват. Най-важното нещо за тези продукти е, че те нямат страничен ефект. Те могат да се дават на най-малкото дете, буквално току-що родено, до най-възрастния човек. И помагат да преодолеете неща като от най-леката настинка до ракови заболявания, пази Боже. И това е доказано. Това е доказано. Включително има и доктори, които препоръчват продуктите на Aquasource. Разбира се, тези продукти няма да ги намерите в магазинната мрежа, нито в аптечната мрежа. Защо няма да ги намерите в аптечната мрежа? Защото фармацевтичните компании не желаят такива продукти да се продават при тях. Те искат да се продават отровите, да ни тровят, да влизаме в едни омагьосани кръгове и от лекарство на лекарство, на лекарство, на ваксина, на глупости. Е толкова просто. С няколко продукта в рамките на 4-5 месеца вие може да си решите страшно много проблеми и няма да има страничен ефект. Напротив, ефектът ще бъде уникален. Уникален. Залагам си главата за това нещо. Аз, дето съм по принцип скептично настроен към такива продукти, аз вече вярвам в тези продукти. Така че, ако имате здравословни проблеми, без значение какви, винаги можете да се обръщате към нас или ако познавате представители на Aquasource, към тях. Няма значение. Аз не искам да ставам милионер от продукти на Aquasource. Напротив, предпочитам да си ги взимаме за нас си, ние да си ги ползваме, но ако някой реши да се обърне към нас, ние ще му помогнем с удоволствие. Защото това нещо работи. Ето защо направих този канал в YouTube, казва се Aquasource Зеле. Предстои да се направи страница в Facebook, която също ще се казва Aquasource Зеле. Там ще правим лайфове с моята съпруга, ще представяме продукти. Тук, също в този канал, ще правя ревюта. Предстои да се правят ревюта на продукти. Така че, абонирайте се за канала, ако ви харесва. Ако желаете, натиснете един палец нагоре, ударете камбанката и очаквайте новите видеа. Между другото, ще има и доста ексклузивни видеа с хора, които са ползвали вече продуктите на Aquasource и те са им помогнали. Аз също започвам да ги ползвам
понеже имам разширен черен дроб, не пия алкохол, поне пия не повече от 50 грама на седмица, което е нищо, но работя във вредна среда, съпругата ми по същия начин, големият ми син по същия начин, така че ние започваме съвсем скоро прием в рамките на 5 месеца. Влизаме в една програма на Aquasource, да си изчистим организма и да се набавиме нужните витамини и минерали. Защото Aquasource продукти са точно това. Те не са лекарства. Те не лекуват. Те подпомагат имунната система. И имунната система се бори с абсолютно всичко вътре в тялото. Това за детокс са уникални продукти. За чернодробни заболявания са уникални продукти. За абсолютно всякакви заболявания, казах, от най-малката настинка, най-леката настинка до най-тежките заболявания. И за мен тези продукти са магически. Благодаря ви, ударете един палец нагоре и очаквайте следващите ни видеа. До скоро и бъдете здрави!